Сега ще демонстрираме как Robus 400 движи една 6-метрова врата на фабрика. Вратата е конзолен тип, т.е. без релса долу и без горно окачване. Движи се във въздуха. Така, с моето 80-канално дистанционно набирам вратата е на 80-ти канал и натискам отваряне. Движението започва с абсолютна плавност. Изключително плавно тези мотори развъртат от 0 до максимум. В момента движим вратата с 34 см в секунда. Настройката е направена така, че отварянето да е с 34 см в секунда. Виждате как хубаво плавно намали скоростта, без сътресение от бързата към бавната скорост. И затварянето е нагласено на 22 или 23 см в секунда. Нещо подобно. Така. Демонстрираме затварянето. След това ще дам по-общ план. В момента снимам отблизо, за да можем да покажем плавността на работа. Хубаво е, че заради тази плавност мотора може да обслужва дори големи врати с тези пластмасови зъбни рейки, оригиналните на NICE, които са. Те са стъклонапълнени и за 8 години нямаме нито една повредена рейка, когато е поставена на плавен мотор. По този начин постигаме допълнително обезшумяване. Абсолютно безшумно се движат вратите. Дори се чуват разни странични шумове, но не и работата на мотора. То е като едно приятно жужене някъде. Почти не се чува. Така. Отвори. Сега затваряне с 22 см в секунда. Тоест, отварянето е на максимална скорост, затварянето е на по-бавна скорост.